Гледай колко сахатя стана. Още го няма. Кога ли ще дойде, къде ли се е забляло това дете ти ще? Пък баба му ме оставила и я да го храня, да го посръчна. Дядо! Чакай! Вай, че ти яца се затлажила, син. Какво правиш, бе, дядо? Чекам та, баба ти рече да те чекам. Сварила е манджица и там на печка натурила, рече да те нахраня. Ама аз бех тръгнал, бе, дядо, ама долу на площада се спрях там едни... Бе, дядо, бе, защо такива едни възрастни чичковци, лелички, бабички, дядовци имаше там и едни знамена така вееха и играеха хоро, бе, дядо. Вай, син, че аз съм заборил, че то днеска е 9 септември, син. Днеска се навършва 60 години от победата над хитлерофашизма. Това 9 септември? 9 септември, тогава хитлеристите сме ги изфирили от България. Затова е имало сигурно митинг някакво. Те затова ли играеха хоро, бе, дядо? Затова, син, затова. Празнуват днеска. Дядо, бе, ти нали си ми разправил, че си бил такъв, бе, дядо? Какъв? Ами, там си... Как се казваше, бе, дядо? Партизанин. Партизанин, бях партизанин преди 9 септември. Година и половина изкарах в партизанския отряд. Добре, бе, дядо, вие... Криехме се в землянки. И какво друго правихте, бе, дядо? Воювахте там? Бихте ли са и какво? Ние правихме акции. Дядо, бе, ама такава в бой и такова в сражение. Участвал ли си, бе, дядо? Участвал съм, разбира се. Разкажи ми, бе, дядо, за едно такова. Нали съм ти казал, че година и половина съм бил партизанин? Разкажи ми за една такава. За една такава акция, така. Да. Първия ден имаше фашисти в гората. Да? И ние се събрахме и ги изгонихме. Как така ги изгонихте, бе, дядо? Така, с автомати стреляхме и с пушки и с картечници и ги изгонихме от гората. На втория ден тия жандармеристите получиха подкрепление. И нападнаха гората и те изгониха от гората. На третия ден ние пък получихме подкрепление от съседния партизански отряд. И нападнахме фашистите и пак си завзехме гората. Да. След това фашистите докараха и войска, редовна, с оръдия, с картечници, с коне. И пак атакуваха и пак не изгониха от гората. И в съботата, си помня, това беше 7-я ден, на горския му писна и изгони и нас, и фашистите от гората.